Михаил Миков, председател на Националния съвет на БСП, присъства на официалното откриване на предизборната кампания на БСП в Троян на 28 септември. Той изказа своята удовлетвореност от успехите на кмета Донка Михайлова за мандат 2011-2015 година и убедеността си, че тя ще успее на изборите и ще бъде кмет още един мандат. Не навсякъде Българската социалистическа партия е в такова настроение. А вие знам, че сте в такова настроение, защото изпращате един успешен мандат. Успешен мандат на другарката Михайлова, успешен мандат на нашите съветници, успешен мандат на социалистите от Троян. Искам да благодаря на другаря Кацаров. Да благодаря за това, че нашите кандидати, вашите кандидати, троянските управленци в местната власт, Донка, представителите на БСП в Общинския съвет, са запазена марка за социалистическо качество в цяла България в местното самоуправление. Троянската организация има своя много дълга и славна история. История свързана и с социал-демократически, и с революционния, и с периода на комунистическото строителство. Но вие днес имате тежката отговорност. Лявата идея пред хората всеки ден да я претворявате в неща, които те усещат, които виждат, които могат да се пипнат. Във всичките тези европейски проекти, в всичките тези неща, които се виждат тук, и тук вече като мултимедия изглеждат лесно. Но за тях стоят безсънни нощи на Донка, на заместниците, на екипа, на общинските съветници, пътуване до София, обиколки по министерства, чукане по врати, натиск върху изпълнителите, нещата да се случват в срок и с качество, за да получите уважението на хората. И аз искам искрено да благодаря за цялата тази работа през мандата. Убеден съм, че на тези избори хората ще оценят това. Въпреки многото кандидатури, убеден съм, че те ще посегнат към щастливия номер 3. Както за Донка, така и ще подкрепят и нашата листа. Така и ще подкрепят нашите кандидати за кметове на населени места. Времената са трудни. Едни крачат и по тротуара, и по пътя, както казва Хаджийски. Други, социалистите, а вие от Троян сте такива, избирате да ходите по пътя. С вдигнати глави, с поглед, който не се срамува от нищо. Защото зад себе си имате свършена работа. Още веднъж ви казвам, че ми е особено приятно. Бяхме заедно на празника на града преди 2 години. С изключително удоволствие се чувствам винаги, когато идвам в Троян. И съм убеден, че нашия кандидат, нашата листа, отново ще бъдат предпочетените от хората в Троянската община. И другарю Кацаров, още основания, освен големите молби на другарите, които изброихте. Донка е определена връзка между Ловешка област и Видинска област. Едно основание. С Донка сме били заедно в една парламентарна група и сме преминали през много тежки моменти тогава. Донка е човекът, който е в основата на формирането на левите стандарти на Българската социалистическа партия, ръководейки комисията, определена от Националния съвет, качеството и на член на Националния съвет. Сигурно нещо съм и пропуснал. Желая ви кампанията да мине с много настроение, с много енергия. Радвам се, че в листата има млади хора, за да може троянските социалисти да продължат все напред и все по пътя. Не с единия крак на пътя, с другия крак на тротуара. Бъдете здрави, хубаво настроение ви желая и едни успешни избори, в които и аз и вие не се съмняваме. Благодаря ви. Михаил Миков пожела една енергична кампания на БСП в Троян с препоръката тя да бъде част от националната инициатива на БСП за позитивни тон и поведение в предизборната агитация.